Над 300 деца от цялата страна дадоха старта на българското европредседателство. Те се запознаха отблизо с технологиите на бъдещето. Репортаж на Наталия Герджикова и оператор Емил Александров. Че програмирането и новите технологии са важни, знаят дори и децата. Този сензор е за температурата и влажността, а с този се вижда дали има дъжд или не. Децата предпочитат компютрите, телефоните, лаптопите пред домашните, честно казано. По време на детското откриване на Европредседателството имаше 18 работилници за различни технологични новости. Младите хора не са само потребители на съдържание. Те са създатели. Те градят своите умения за бъдещето. Историята на успеха на българското председателство може да стане и чрез младите хора. Децата бяха най-впечатлени от робота Сани. Да ме замества в български, защото ми е скучен. Иначе ние така ще изостанем с материала и няма да се образоваме. Може да следва хората, може да се използва като охранител на къщата. Това е бъдещето. Ние сме знали, че искаме да направим 8 лицеви. Дори на една ръка прави, което е много готино. Освен да се забавляват в интернет, децата се научиха и как да се пазят от опасностите в мрежата. Трябва да знаеш, че винаги когато отиваш в мола, не е добре да използваш Wi-Fi, който е там. Иначе може да това да е хакерски Wi-Fi и всъщност да бъде използван, за да ти вземе лична информация. За новините на Нова, Наталия Герджикова.